Да отворим ли бир? Отваряй. Този магически звук. Един гълток. Клипче ли правиш? Да, отпари един гълток, хайде. На здраве на всички кашкавал туристи. Уникално е, братле. Добре, че ме докара, иначе сигурно още години нямаше да съм стъпкал. Така отдолу. Не знам дали ще го фане камерата, ама... Какво бе? Има вариант да не мога да се приберем от тия комари. Стало комари, нападнаха туристи. Там има някакви хора. Да. Това къде му хапат, как му такова са? Там долу хижата. Оп, хижата. Това е замъглено много, ама както и да е. Банско. Фокус. Стига толкова.